Hey Mike, hier dein Heber. Que ves tu, güey? ¿Se acá?
Песок. Там е пътеката. Не бе, не знам къде е това. А, това не знам на къде бъде. Е, тук има пътек. Е, от има, да. От е там? Той че няма следи, аз не знам къде е това. Е, има пътеката. А?
Има пътека. Ако има пътека, кога да помиява? Ей, сам! Ей, сам, няма със сигурност. Пред тебе има ли? Да, така е тук. О, това е такова, ваша такова, със елин такова, от твоите стъкни ти е такова. Чакай да... Е! Опа! Опа! Йоп! Точно така, ще бути. Ти опана мотора. Нещо му бутна нагоре. Бутах се на някъде. Ето, виж къде запува. Дикна си. Вика бавни обороти, не знам си какво. Кога не мога? Кой си, ще ритам? Не, ще ритам. Задавай се. Седни почни, мога. Седни там.